Пак проблеми? Не, няма проблем. Преди години аз така имах възможността да пея пред една така много голяма аудитория, каквато има тази вечер пред магазин Айко. И какво стана? Какво стана, като пях ли? Да. Ами, свърших да пея и ме извикаха веднага на бис. Тебе? Мене. И какво? Пак пеях втори път на бис, трети път на бис, четвърти път на бис и аз викам, много уважаема публика, много ви благодаря. Обичам ви цялото сърце, обаче кажете ми до кога ще ме викате на бис, защото автобусите спират 23 часа. И те знаеш какво ми казаха? Докато се учиш да пееш, моето момче. Докато се учиш да пееш. Ужас. Добре, че по сценарий виждам, че днес няма опасност да пееш, Рачков, и затова с леко сърце предлагам да преминем нататък. Към кулминацията на вечерта. Черешка на тортата и както казва един мой приятел, говори баш, my brother, всички, повтарям всички, които са участвали в томбулката на Айко за Тойота Айко, да се в изповедалнята да не ги изплющя. Имате 3 минути. 3 минути! Добре, баш, бай, брадър. 3 минути! Сам, бе. Кома води, то си има работа. Както казахме, скъпи приятели, преди малко, сега на абсолютно случайен принцип, както казах в цирка, она историка, да, искам да дойде тук пред мен една майка, която познава детето си с малко детенце. Майката има 1 минута, се яви отпред, да не... Няма да кажа изключите, бе. Добре. Така, искам една майка да дойде тук, на произволен принцип, както казахме, по желание. Наистина. Вие ли сте? Много ви е голямо детенцето. По-маничко. Да не познава нищото. Тя може да чете, нали? От една страна беше по-добре да мине. Ето тук има. Още една майка с детенце. Важно ли е детето? Да сте го цели от някъде. Да не е на братчетката. Така. Носите ли си лично карта? Ето, аплодисменти за тази майка, която води нейния син с симбалон. Добър вечер. Ма пусни я, мама, ти ня... И така. Като каза пусни ме, ще я кажа ела при тати. И така, все пак, как се казва майката първо? Ели. Това е мама Ели, а ти как се казваш? Това е Ивайло. Ивайло, иска да подкрепите с аплодисменти Ивайло, защото той е много важна задача тази вечер. Ивайло, в твоята ръка е всичко. Ще теглим ли лище? Можеш ли да четеш? Искам да пея. Ти искаш да пееш? Добре. Ивайло и ще пее. Добре, изпее една песен. Извинявайте, също с тази вечер няма да теглим томбола, Ивайло ще ни пее. Ивайло изпее. Това е нещо. Ще пее. А сега пари се пее. Сега пари ти се пее. Какво се прави? Ивайло. Блъскаш си главата с балон. Ивайло, виж сега. Целта е, с мен идваш, отиваме при колата. Добре, само да ви питам, вие пуснахте ли си талончето? Да. Ако изтегли вашето, ще познаеш ли баба талончето? Какво правим? Късмет ще кажете. Еми късмет. А вие за него сте пуснали. Това ще е кулминацията на вечерта. Тръгваме към колата, може би малко ще ни трябва помощ да минем пред всички вас, за да стигнем. Колата е пълна с талони, както виждате. Чакай да не те бутна. Тук що отключихме колата, за да няма измама. Аз отворих също от тази страна. Господин Кръстев, да ги разбъркаме още веднъж. Ами не, ние няма да пипаме нищо. Пуснати. Добре. Ивчо, искам да избереш едно талонче. Остави балона, влез в колата. Разбъркай ги. Разбъркай всички тези личета вътре. Няма нужда. Добре. Така. Искам да си избереш едно талонче. Седне. Тая кола не ми е удобна. Кола не ми е удобна. Коя ти е по-удобна? Имаме проблем на Иво, не му харесва колата. Предлагам да вземем лищетата, талончета да ги сложим в вашата кола. Ма това защото не стигаш педалите ли, бе, Иво? Не, тук е там. Тук ли е? Кажи на мама да докара. Добре, ще теглиш ли едно талонче? Стегли, дай едно лище. Това ли е? Добре, ето. Няма скрито покрито на забавен каданс. Ще го покажа, ако трябва. И така. Щастливеца или щастливката. От тук да видим, защото може да не е тук. Може да се наложи да теглим второ. Петя Бойкова Стоянова. София Банишора, блок 28. Телефон 0. Чува ли се? Повтори. Петя Бойкова Стоянова. Не е нужда да потретвате, защото съм до вас. А, вие сте до мен?
Откъде дойдохте? Ама Петя веднага да Ами ето отиде на имаме сцената. победител, значи искам, че вашите аплодисменти. Ето Петя Бойкова е тук. Да не кажат хората, че е нагласено. Как дойдохте от тук? Вие направо до мен. Познавате ли Ивайло? Не го познавам. Не го познавате. Не се окажете леля му. Добре, честито. Елате сега сме на сцената. Ивчо, На благодаря ти. сцената аплодисменти за Петя, все пак. Аплодирайте, това си късмет. Много ли аплодисменти? Аз Ето, очаквах хората повече. да Елате, се радват. елате. Петя. Вие объркате по Петя не знае къде е в момента. Знаете ли къде сте? Айко София. Ето, трябва. това е тачния победител, уважаеми дами и господа. Това е късметиката. Ето го талончето, което Ивайло изтегли. Сега може да не намерите. Мой мавдавска чанта. Ами чадър, чанта и червило. Аплодисменти за Петя. Точно така, ми трябва да се радваме, когато хората Тойота Айго от Айко. Естествено, честито. Първо добър вечер на всички. На домакините, които са ни събрали, надявам се не повод да беше само колата. Да са живи и здрави, колектива им да е много сплотен, винаги млад духом. Да имат много професионални успехи. Вечерта си заслужаваше и ви пожелавам до края на тази година на всеки един да се случи нещо хубаво.